или да качваш безплатно. Ето как Facebook ти плаща за твоето съдържание през 2026 година. Първо е хубаво да знаеш, че за да може Facebook да започне да ти плаща за твоето съдържание през 2026 година, е необходимо да имаш или личен профил, който да обърнеш в професионален режим, или да имаш страница във Facebook, за да може да включиш тези програми, за които сега ще ти обясня. Първата програма се казва Facebook Star. Там е необходимо да имате 500 последователя, които да са се задържали в рамките на 30 дена, за да може да започнете да получавате подаръци под формата на звезди. Втората, която може да влезете веднага, дори и без последователи, е Ads on Reels, или така наречените реклами в Reel. За да може да кандидатствате за тази програма, е необходимо пак да си обърнете профила в професионален режим, да влезете в настройките на монетизация, да кандидатствате съответно, че искате да влезете в програмата за монетизация и да изчакате в чек-листа от Facebook, съответно да проверят вашето съдържание. Там се изисква абсолютно силна и голяма аудитория и ангажираност, и Facebook започва да плаща за съдържанието, което качвате. Тоест, може и без последователи, настройвате си Facebook страницата или профила в професионален режим, влизате в настройките на монетизацията и кандидатствате да можете да влезете в тази програма и дори и без последователи да може да получавате плащания за тези неща, които вие качвате, като вътре влизат реклама в Reels. Третата програма е реклама в видеа. Там е необходимо да имате 5000 последователя и 60 000 минути гледания на видеята си. Оттам съответно започвате също да получавате плащане. И четвъртата програма е абонаменти. За нея вече е необходимо да имате 10 000 последователя. Хубаво е да знаете, че е необходимо просто да си направите профила в професионален режим, страницата да си я отворите, да видите професионалното табло, да влезете вътре, да видите всичките програми за монетизация, кое ви е отворено, кое не е отворено, да кандидатствате в списъците, в които можете, и съответно Facebook да започне да ви плаща. За повече въпроси, нещо, което съм пропуснала, нещо, което съответно ви интересува, можете да пишете в коментар, че ще отговоря.